Мария, здравей, помагай, косата ми е отвратителна. В Ariel Beauty Studio връщаме живота на всяка коса. Ние не просто боядисваме твоята коса. Ние знаем какво ще ти отива, още преди ти самата да го знаеш. А терапията? Терапията за коса кара косата ти да ти бъде просто благодарна. Ariel Beauty Studio. Фризьорски услуги с стил и качество. Нашите терапии подхранват, възстановяват и придават сияен блясък на твоята коса. Ако мечтаеш за промяна, то започни с косата си. Ariel Beauty Studio. Нашата мисия е да имаш повече от прекрасна и здрава коса. Но да не забравяме, че имаме маникюр и лазерна епилация, защото красотата не стига само до косата. След посещение в Ariel Beauty Studio никой няма да повярва, че това е твоя естествен обем. Вау, никога не съм била с толкова хубава коса. При това само след една терапия се шуари боя. Ти си невероятна.